Неделю празднований Дней славянской письменности и культуры открыл Госуниверситет имени Григория Цымбалка 23 мая. Истоки этого праздника неразрывно связаны с чествованием святых равноапостольных Кирилла и Мефодия, просветителей славян, создателей славянской азбуки. Това торжество е изразяло духовните вожделения на българите за църковна независимост, просвещение, национално въздигане. Празникът Свети Кирил и Методий се отбелязва през възраждането не само в българските земи, но и зад граница, сред възрожденската българска емиграция в Румъния и Русия, сред българските студенти в чужбина. Възторженото честване от всички българи на празника на светите братя Кирил и Методий е свидетелство за жаждата на българина, за просвета, наука, за национално самоопределение. За личный вклад в научные деятельности и развитие образования преподавателям были вручены почетные грамоты. Кирилл и Мефодий составили славянскую азбуку, перевели с греческого на славянский язык несколько богослужебных книг, чем способствовали введению и распространению славянского богослужения, также опираясь на глубокие знания греческой и восточной культур и обобщив имеющийся опыт славянского письма, предложили славянам свой алфавит. И те работы, которые направили братья Кирил и Мефодий, на днешния ден, ние като българи, имаме право и имаме как да се гордим с това, защото на днешния ден се являваме последователи, се являваме тези ученици, и в том числе и ви, студенти, които днешния ден са учите в университета Тараклийския, името на Григорий Цымбалак, и които се являвате ви дальше проводники на славянска письменност. И се надяваме, че уже израстваме от вас, уже станете убави преподаватели, уже имате също студенти, уже учите. И те от век на век уже върви българска писменост и славянска писменост, която са придумали наши българи. И ние се гордим с това, а че имаме такива достойни хора. Культ Кирилла и Мефодия получил широкое распространение во всех славянских странах. Как православных, так и католических братья были канонизированы вскоре после смерти. Установленный церковью еще в X-XI веках, День памяти Кирилла и Мефодия в Болгарии был превращен впоследствии в праздник национального образования и культуры. Всякий народ има своите праздници, по-малки или по-големи, священни или по-малко забележими или повече забележими. Всички те тръгват от вечния календар, за да прокарат в историята му тясна пътечка или широк друм към човешката духовност. Празници на победата, на благодарността, на прошката, на независимостта, на храбростта, на труда, на семейството, на любовта, на хумора, на все светли дати. Но като че ли няма друг народ в света, който така топло и с преклонение да чества знанието, прославяйки просветата, науката, азбуката и книгата. Българите дължат своето оцеляване като народ през вековете, в по-голяма степен на духовното познание и на образованието. От посольства Республики Болгария были отмечены почетными грамотами заслуги преподавателей, которые поддерживают и развивают славянские традиции и обычаи. Празднование Дня памяти святых братьев уходит корнями в далекое прошлое. Отмечался он преимущественно церковью. Был период, когда под влиянием политических обстоятельств наступило забвение исторических заслуг Кирилла и Мефодия. Но уже в XIX веке эта традиция возродилась. И ние, българите тук в Бесарабия, можем да се гордеем, че започваме практически от самото начало, когато става този празник светски и от нас тук да се отбелязва. Говорим, че в Пловдив, в средата на 19 век, а вече в Болград, в Измаил, става тържествено отбелязване на този празник през 1864 година. Има в българските вестници на този период и от преподаватели Кисимов тогава описват как е бил тържествено и се отбелязва този празник в Болград, в които участват всички ученици, в които участват жителите на града с голяма манифестация, като се подчертава отгоре до долу, до Ялпуха, излизат и два деня тържествено се отбелязва този празник, като става голям молебен в Преображенския събор. После торжественной части по традиции студенты учебного заведения показали танцевальные и музыкальные номера.